Уважаеми съмишленици, днес проведахме първото заседание на съвместния комитет между Европейския парламент и Република Македония. На това заседание присъстваха от страна на Република Македония господин Милошовски, господин Гьорчев, народни представители, посланника на държавата в Европейския парламент, присъстваха и представители на албанските политически партии ДПА и ДУИ. Проведахме сериозен и тежък разговор в продължение на 3 часа и половина като за начало и изложихме позициите на България по незатворените въпроси в междудържавните отношения. Споменахме задължителния договор за добросъседство. Споменахме и нещата, които ние ще искаме от правителството на Република Македония, например честването на общите празници, на прекратяване на езика на омразата и на краденето на българската история. В интерес на истината трябва да се каже, че другите двама български представители, мои колеги от другите две политически партии, изразиха много добра българска позиция и може да се каже, че българската делегация беше абсолютно единна, без значение от политическите ни различия в София. Поставихме един друг много важен въпрос, за когото научих буквално преди дни, а именно оплакването на българи от Македония, от Българския културен клуб, че те са били привиквани в полицейски управления, че са били заплашвани заради познанствата си и връзките си с български общественици, включително с мен. Отнесах този въпрос, направих питане до Европейската комисия, което има изключителна тежест, защото ще трябва да ни отговори и комисаря по съответния ресор. Същото това питане ще отправи утре и до вътрешния министър на Република Македония, госпожа Янкуловска. Настоях и настоявам пред цялата делегация на Република Македония този въпрос да бъде разрешен и да получим абсолютно точния отговор. Притискани ли са били български хора с българско самосъзнание и македонско гражданство заради своите познанства с действащи общественици в България. Това би било драстично нарушение на основополагащи принципи на членството в Европейския съюз, а именно правото на самоопределение, правото на сдружаване, правото на участие в обществени и политически организации. От отговора на госпожа Янкуловска ще зависят много неща от тук нататък в този смесен комитет и ние ще продължаваме да преследваме отговорът на този въпрос.